Бояна е по-драматичен матч, едва ли можеше да видим. Крайна сметка, тежка загуба за вас. Тежка е загубата с оглед на това, че водихме 14-11 в тай брека и не можахме да си вземем матча. Даже това споделих, че доста отдавна не съм се ядосал така на загуба. Продължаваме напред, както се казва. Андрей Жеков каза, че опит не е достигнал. Едва ли точно на теб, но все пак? На мен не, като че ли на по-младите някакси в решаващите моменти не издържаха, но пък и в много решаващи моменти през предишните 4 гейма показаха качества, така че нека аз да поема отговорността за това нещо. Със сигурност аз съм най-опитния в състава, така че младите със сигурност не са виновни за абсолютно нищо. Въпрос от отбора да израства. Мисля, че това ни беше най-хубавия матч от трите, които играхме заедно. Така че с нетърпение очаквам матч с ЦСКА. Като каза матч с ЦСКА, там какво очакваш? Единственото, за което играя волейбол, е това да побеждавам. Мисля, че и моите съотборници знаят какво значи този матч, така че ще излеземе пределно мотивирани. Надявам се следващия път резултата да е в наша полза. След това имате един матч в арена Армеец. Така е. Не съм сигурен точно с организацията на този матч какво става. Мисля, че е сигурно. Мога да призова така, колкото се може повече хора да дойдат, тъй като е благотворителен матч. В смисъл и с благотворителна цел, освен кръг от шампионата. Така че ще се радвам да видя пълна едва ли, но поне така понапълнена зала арена Армеец. Колко обаче Монтана ви объркаха сметките за плейофите? Нашата сметка, още от както сме почнали втория полусезон, е да останем в групата. Така че това ни е първата цел. Почти сме я постигнали. Оттам нататък естествено, че не си иска да играем в плейофите. Имаме още време за това нещо, така че надявам се да успеем.